Остеопорозата много често се разглежда като просто физиологичен процес, като загуба на калци, хормонален дисбаланс, остаряване, но има и едно друго дълбоко духовно ниво, което е вътре в нас, по-финно, по-дълбоко, психосоматично. Костите в тялото символизират нашата вътрешна архитектура. Усещането ни за опора, за сигурност, стабилност, принадлежност. Когато живота, когато в нашия живот ни липсва подкрепа, то ни се отразява и на нашето костно здраве. Затова се обръщам към всички жени, които са осъзнати и са 45+, да попълнят анкетата, която ще поставя в първия коментар, и ги очаквам на една първа опознавателна среща да си поговорим за тяхното костно здраве. Прекрасен ден!